Където в България. В случая нашия проект, който го работим тук вече над 7 години, е за опазване на белоглавия лешояд. Това е целеви вид. Той се изпълнява от някои неправителствени природозащитни организации и в тясно партньорство с дирекцията на Природен парк Врачански Балкан. Също така ни помагат много хора от района, общини, кметства, РВМС, РИОСИ, така че това нещо да се получи през годините е усилие на много хора. Целта на тези проекти по протежението на Стара планина да бъдат възстановени популациите на, всъщност тя е една обща популация на белоглавия лешояд, която в миналото е била многобройна, но изчезнала около средата на миналия век, като гнездящ вид белоглавия лешояд изчезнал заради изтребление от човека. Причините са различни. Едното е било пряко убиване, другото е било косвено, примерно поради липса на храна. Птиците, които не са били убити, те му са се изтеглили по-на юг, примерно към Гърция, където е имало такава подходяща хранителна база. Методиката, която се прилага в България, всъщност е една методика, която е разработена преди повече от 30 години в Западна Европа, за пръв път в Франция, след това успешно е приложена в Испания, в Италия и други страни, като накратко тя се състои. Птици се взимат от природата. Първоначално това са най-вече птици, които са по някаква причина хванати от човека, като са нашите. Млади птици, още недобре адаптирани към околната среда, птици леко ранени, рехабилитират се, след което в волери, като тази, която я виждате, това е една чуждица, това означава голяма клетка, нали, за който не знае, се гледат в терени, които са най-близко до естествената среда на лешоядите. Този район е един много представител в това отношение. Ние сме правили предварително проучване години наред за състоянието към момента на средата в различни параметри и се оказва, че това е едно от най-добрите места в България за възстановяване на лешояди. Тези птици ги внасяме от Испания и от Франция, след което се гледат около година на терена. Идеята е птиците да свикнат визуално с терена, да го припознаят като свой един вид, защото те не са излюпени тук. Хранят се на место и клетките са направени по специален начин. Тя е разделена на две клетки, тази волиера, да могат птиците да се освобождават периодично в природата на малки групи. До сега сме пуснали 20 лешояда, от които около половината са останали в района. Имаме птици, които някои птици се загинаха, други птици отлетяха. Нали, това е неща, които са допустими, методиката го позволява. Всъщност, ние ползваме западна методика, обаче се оказва, че в българските реалности има много неща, които трябва да се модифицират и са много специфични. Въобще не е едно към едно. Сигурно сте били по Западна Европа, там нещата като природоопазване са коренно различни в някои отношения. За съжаление, тук при нас много голям проблем е хранителната база. Оказва се, че не толкова опазването на птиците, наколкото липсата на храна и срива на селското стопанство е една много голяма пречка за нас да може нормално да провеждаме нещата. Именно с тези изкуствени подхранвания, които ги правим тук на терен, пред волерата, оградена една площадка, всъщност ние допълваме този дефицит, който птиците го изпитват като храна. Сега през топлия сезон те си намират в района, примерно имаме сведения, че в последно време около стадото на Зоров, може би знаете горе, че около Пършевица има доста голямо стадо, над 1000 овце. Всъщност там има отпад и е реално мястото, където птиците се хранат, а там се оказа, че едно от местата, където те пият вода. Защото всъщност това е другия важен момент за тях, че в тия жеги за тях е много важно да намират достъпни водоизточници. Характерното за белоглавите лешояди е, че това са едни от най-добрите птици. Те са доста непохватни и тромави, отлични летци обаче в височина. На такъв нисък терен те много трудно излитат и набират височина. Заради това те търсят винаги високи точки, както са тия скали горе, нали? Билото на планината. Обикновено оттам набират височина. Това е сега така, когато слънцето вече е нагряло добре. Използват термики, след което почват да се реят и да покриват много големи територии в търсене на храна. Този вид е колониален, това е много характерно за него. И всъщност, когато колониален, нали, те гнездат по примерно 5, 10, 20, дори над 100 двойки в Испания има колони, които са много големи. И всъщност, част от стратегията на тази колониалност е именно това тези едри птици по-лесно да намират храна и да се предпазват и информират за наличие, примерно, на хищници, на
за при опазването на колонията. Има много интересен начин за търсене на храна при лешояите, специално бълглавите, когато те примерно се дигнат в височина на 1 км на терена, те образно казано се разстилат на няколко стотин метра една от друга птиците и почват да летят в една посока. По този начин всяка една птица оглежда част от терена и когато види храна, тя почва да се върти и по този начин информира другите, че там има нещо, което представлява интерес. Така се събират, слизат храната се и продължават съответно на други места. Проблема при бълглавите лешояди, а и при другите лешояди, че те са много слабо продуктивни. Значи те стават по-зрели след 5-та година, което може да си представите до 5-та година. Те птици има ред неща, които да преживеят, за да могат да оцелеят в природата. Да не говорим това, че през този период те извършват и доста големи миграции. Благодарение на маркирането по различни начини, през последните 10-15 години ние разбрахме, че младите бълглави лешояди скитат до Близки изток и Северна Африка, особено през зимния период, когато това е от една страна е нормално разбираемо. Примерно Балкански полуостров, тук има доста тежки зими, докато на юг, особено южните части на Балкански полуостров, да не говорим Северна Африка, там този проблем го няма. Те намират доста по-лесно храна, а и там има много развито животновътство. Всъщност, това е доказано много пъти. Тези птици ходят до там, могат докато станат по-зрели, те по няколко пъти да го направят този маршрут, който е между Северна Африка, Близки изток, Балканите на различни точки. Като казах Балканите, естествено в момента в България единственото място, където гледи този вид, това е източните Родопи. Може би сте гледали, чули, има в района на Маджарово, Студен кладенец, там има гнездови двойки, които всъщност са част от една обща гнездова популация, която е и в Гърция. В гръцката част на Родопите също има двойки бълглави лешояди. И нашите проекти стремежи е да възстановиме този вид на други места на Балканите. Такива проекти има и в Сърбия, в Гърция, в Македония. В България всъщност той е най-добре е развит този проект специално за бълглави лешояди, защото се оказа, че като съвременно дадености в някои отношение, нещата са много благоприятни, а Стара планина, както е това разположение от изток на запад, тя е много удобна като гръбнак на проект, образно казано. Да, значи има много добри места за гнездене. Това е един естествен път на разселване от запад, не сте го за птиците. Така че колегите западни експерти, те избраха чай, ще го свалиме малко. Сега ще го свалим. И основните ни дейности по проекта са, нали, първоначално бяха проучването на териториите, подхранвания, изграждането на тези волиери, информационна кампания сред различни местни общности и храненето. Изключително голям проблем, както казах, е намирането на храна и всъщност много голяма част от времето нас ни отнема ние да ходим да намираме подходяща храна, която я доставяме. Ето тук мога да видите с биноклите една друга, макар и доста по-дребна хищна птица, един малък ястър в момента ни дава. Его пред нас се вижи. Ето. Птици са маркирани, като всяка птица има на тези, може би видяхте на тези листовките. Птиците имат крилни марки, имат цветни пръстени. Малка част от птиците имат и радиопредаватели или GPS-GSM предаватели. Всъщност, благодарение на тези GPS-GSM предаватели, ние научихме много неща за тях. Последната информация вчера, буквално, колеги ми се обадиха и ми казаха, че един лешояд от нашите, в момента като казвам от нашите, има 10, които наблюдаваме отвънка, 9 вътре, имаме един, който е гост немаркиран, значи около 20 птици има в района. Това, което лети горе, какво е? Малък ястреб. Да, и този лешояд онзи ден, за един ден отишъл до Лом и се е върнал. Направил се една разходка. Значи преди месец беше отишъл за 5 дена до Казанлък и се е върнал, нали, над 300 км. А вчера е бил в Сърбия в района на Бела Паланка. След това е да, тръгнал да се връща по права линия на 95 км. Значи това е една система, която те праща директно в Google Earth и оттам ти показва точките къде се намира птицата. И е спал на нивото на нашия град Годеч, само че в сръбска територия около Пирот. Там има едни скали. Сега нямаме информация, да видим, ще звънна днеска на колегите, да видим така по-ново как се движи, но силно се надяваме тая птица, тя просто че опознава района и да се върне. Иначе в Сърбия
най-близката гнездова колония на сърбите на около 200 км. Тя е една от най-големите на Балканския полуостров. Така че имаме птици, между другото, които отидоха и там. Една наша птица отиде там, тя е само с крилна марка. Сърбите са я гледали. Има птици от Кота, отидоха там, нали. Има птици наши в Гърция, една птица. Това е нещо, което се счита за нормално. Никой не може да е точно тук да фиксира птицата. Въпрос е, тя, когато стана по-увозрява, защото повече птици са ни млади, да се върне на съответните места, където ми ги пуснали. Това е така накратко като идея на тези неща, които ги работиме.